Знаете ли, че танцуването може не само да ви направи по-здрави, но и да подобри настроението ви, да ви помогне да се сприятелите и дори да удължи живота ви? В днешното видео ще разберете защо спортните танци са много повече от просто движение. Те са начин на живот, който може да промени вашия свят. Спортните танци са един от най-добрите начини да поддържате физическа форма. Те не само укрепват сърцето и подобряват кръвообращението, но и развиват гъвкавостта, координацията и силата ви. Представете си да изгаряте калории, докато се забавлявате на дансинга и едновременно с това да поддържате здравословно тегло. Освен това, танците насърчават правилната стойка и баланс, което може да ви предпази от бъдещи проблеми с гърба. Но това не е всичко. Танците са мощно средство срещу стреса. В ритъма на музиката можете да се освободите от напрежението и да подобрите настроението си. Кой не би искал да се чувства по-щастлив и по-спокоен? Освен това, танците изискват концентрация и прецизност, което развива когнитивните ви способности, по-добра памет и фокус в ежедневието. Спортните танци са и идеален начин да разширите социалния си кръг. Често се практикуват в групи, което ви дава възможност да създавате нови приятелства и да се чувствате част от общност. Танцуването с партньор развива уменията ви за комуникация и доверие. И кой знае, може би ще откриете нови приятели за цял живот. А увереността, която идва от усъвършенстването на сложни танцови фигури, ще ви помогне не само на дансинга, но и в живота. Ако обичате изкуството и културата, спортните танци ще ви открият нови хоризонти. Танцувайки различни стилове от цял свят, ще разширите културния си кръгозор и ще развиете креативността си. Това е вашият шанс да изразите себе си по нов и вълнуващ начин. Занимаването с спортни танци има и дългосрочни ползи. Редовното танцуване е свързано с по-дълъг и здравословен живот, като намалява риска от заболявания като деменция и остеопороза. А какво ще кажете за поддържане на остра мисъл до дълбока старост? Танците поддържат мозъка активен и гъвкав. И накрая, за тези от вас, които обичат предизвикателствата, спортните танци предлагат здравословно съревнование. Те изискват дисциплина, постоянство и отдаденост. Качества, които ще ви помогнат да постигате успехи не само на състезателната сцена, но и в живота. В крайна сметка, спортните танци са не просто развлечение или физическа активност. Те са начин на живот, който съчетава здраве, изкуство и социално общуване. Независимо дали сте начинаещ или опитен танцор, спортните танци предлагат множество ползи, които могат значително да подобрят качеството ви на живот. Затова, какво чакате? Пускайте музиката и направете първата си стъпка към по-добро бъдеще. Повече за света на спортните танци може да научите в нашия официален сайт infinityteambg.com.